Страшно си честно, че заради днес няма да играем на Майнкрафт. Брат ми го няма. Ще играем на Gangster Vegas. Нека да започвам. Може да си изтеглите на таблета или на телефона. Просто пишете Gangster Vegas. Не е много реалистично, но може да крадете. Чакайте. Искам да ме подгони полицията, но трябва да съм на подходящо място. Не стойте. Нека да отидем на летището, ще ви покажа. Ще покажа клипа на... да, ще отидем на летището. Чакайте да си откраднем кола. Тази не е лоша. Така. Не е моя, но... Не е зле. Вие можете да си изтеглите, но... ще почакате половин час някъде. Нищо, ще почакате мъничко, но... си заслужава, защото играта е много популярна, хубава и не е китайски буклук. Сега имаме един сигурно е дълъг път до летището, но ще се справим. Но ще трябва да тичаме, защото нали знаете, епизодите 14 минути не са много добри. Така. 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 Летището е съвсем наблизко. Ето го тук. Не, полицейска. Това е полицейска лодка. Не ми пука. Ало? Добре. Ама ще излезнем след това, бе. Извинете, приятели, но говоря по телефона. Да, ще излезем след като приключа клипа. В момента го заснемам. И ще приключа след... като стане 14 минути сега. Айде, прескочиме тези няколко секунди. Айде, тези 10 секунди да ги прескочиме. И да кажем, че... са 10 минути. Да кажем, че още 10 минути ще снимам. Но летището на картата сега ще ви го покажа. Аз съм играл много време тази игра и знам всичко в нея. Всичко в нея мога да направя ревю, но ще се опитам. Снимам клип. Този с лимузина да ми дава нотата оръжия, така че ще го бия. Стой
си тръгвай. Сега нека да видим какво става. Да, много ме е страх от ченгетата. Сега ще взема хеликоптер. Така. Сега ще отидем на военното и тогава ще ви покажа всичко по картата на това. На Gangster Vegas. О, не. Сега ни загониха 5 звезди. Но ще се оправя с тях. Ще се оправя с тях. Извинете, но ще помълча малко. Сега да кацнем на... Не. Няма да кацам. Не сме. Измъкнахме се. Така. Измъкнахме се. Ау. Може. Е, това тук е като паркинг. Чакайте. Сега ще ви покажа. Прибих се. Прибих се, но... стига с тези реклами, де. Нищо. Сега... Нека да ви покажа... Тихо. Ето на тази част от картата е летището. А това тук е военното. Ще поминем някои мисии. Например тази. Тази мисия не ми е много позната. Но ще се опитам да я мина. Сега... Не ми е позната. Please. Значи полицай или не? О, сетих се. Би. Давай. Абе, този
удар разкарах другия. Къй ти падне да е? С крака не ми пука. С стрима ли? Как ще го мина с стримата, бе? Убихме ги. Но нека да си вземем награда. Ето я тук. Така. Тази мисия ми се припомни, когато започна. Но. Сега ме ще спечелим един джип. Да. Естествено. Аз искам да си покажа лицето, но аз съм много съм се пак. Не, на 9. Дрън. 20 диаманта. Ще... Оле, още малко сме VIP. Но трябва да минаваме мисии. Така, приятели, мисля, че след няколко минути трябва да приключвам. Знам, че това личицето ви е премазано, но сега ще ви кажа. Още 2 минути и приключвам. Сори, приятели, но... Какво да се прави? Аз съм човек, не съм закусвал. Ще излизам някъде със семейството ми. Сори, но... Ще идем да закусваме някъде. И... трябва ми. Аз съм човек. Нещо не може хеликоптера. Сега до там може да си... Ако искате да спрете на пауза и да четете, но... Кой го иска? Спрете си на пауза и прочетете, ако искате. Аз... Аз не ви следя дали си спирате на пауза клиповете. Аз съм по-такъв човек. Състезание. Знаех си, че е някакво състезание. Сега не ми пука. Давай газ. Го! Давай, не. Не се бутка. Не. Семастъра, ами изпреварих и двамата. Айде, чао, приятели. Настигам на друг купон. Не. Така. Тези там нека да си се бутат. Така, браво. Този как... Ай, той е пак ли? Така. Браво. Елате. Ело, момченци, ще те бутна. Да, ама аз себе си се бутнах. Аз себе си се бутнах. Вместо той го бутна. И така, приятели, дано клипа да ви харесва. Ако ви харесва, абонирайте се. Това беше всичко от мен. Чао.